Здравейте, това са първите за деня новини по света и у нас. Висшият съдебен съвет решава дали да прекрати предсрочно мандата на главния прокурор Иван Гешев. На предишното си заседание съветът прие като допустими за разглеждане по същество 5 от посочените от правосъдния министър Надежда Йорданова основания и 3 частично. Едно беше отхвърлено като недопустимо. За отстраняване на главния прокурор са необходими минимум 17 гласа, които да подкрепят искането на правосъдния министър. Най-малко 11 души, сред които 7-годишно дете, са загинали при обстрел срещу Харков. Информацията беше съобщена от кмета на източния украински град. 142 деца са убити от началото на войната, това показват данните на ООН. Ранените са около 230. От организацията съобщават, че реалната цифра на убитите деца вероятно е много по-висока. От ООН предупреждават и за нарастващо сексуално насилие срещу жени и деца в Украина, както и за засилване на трафика с хора там. Изпълнителната директорка на проекта за жените към Световната организация настоя за незабавно и независимо разследване на сигналите за изнасилване и трафик. These allegations must be... Руските произведения на изкуството, които повече от седмица бяха блокирани на границата с Финландия, вече са в Ермитажа. Експонатите са били част от изложба в Милано, която завършила на 27 март. Произведенията бяха задържани от финландската гранична полиция. От Европейската комисия обаче заявиха, че руски предмети на изкуството, които са били предоставени за изложби от Москва на европейски държави, не подлежат на санкции и затова трябва да се върнат в музея в Санкт-Петербург. Стойността на експонатите, които бяха блокирани, се оценява на 42 милиона евро. Президентът Румен Радев е на официално посещение в Португалия по покана на своя колега Марсело Ребело де Соуса. Двустранните отношения между двете държави и ключови аспекти от европейския дневен ред са в фокуса на разговорите. Предвидени са срещи с кмета на Порто Руи Морейра, с министър-председателя Антонио Коста, както и с председателя на португалския парламент Аугушто Сантош Силва. Румен Радев ще разговаря и с представители на българската общност в страната. Към данните за разпространението на коронавируса у нас, 871 са новите случаи през последното денонощие при направени малко над 10 000 теста. Процентът на положителните проби е 8,7%. 1213 са пациентите с COVID-19 в болници. 134 от тях са в интензивни отделения. 30 души са починали. 83% са били без ваксина. 2634 са посочени като излекувани. Днес отбелязваме Международния ден на космонавтиката. На 12 април 1961 година Юрий Гагарин е първият човек, който достига звездите и се връща у дома. За още новини следете и сайта ни bntnews.bg. Какво време ни очаква днес, ще разберем от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Днес вече ще има доста повече слънчеви часове в сравнение с изминалите дъждовни дни. Подробностите вижте сега. Здравейте! Днес ни очаква предимно слънчево време, но в следобедните часове на места в източна България е възможно да превали дъжд. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър, температурите ще се повишат и максималните ще са между 14 и 19 градуса, а минималните тази сутрин са между минус 2 и плюс 3 градуса, по Черноморието от 3 до 5 градуса. В котловините на югозападна България е почти тихо и има условия за слани. И над планините днес ще бъде предимно слънчево, ще духа умерен по високите и открити части силен северозападен вятър. Температурите ще се повишат и максималните в курортите ще са между 3 и 7 градуса. Атлантически циклон ще определя облачното и извалежи от дъжд време в Западна Европа и на Пиренейския полуостров. Разкъсана ще е облачността над Централна Европа, а в източна ще бъде значителна на места извалежи. Над по-голямата част от Балканите, виждате, времето ще бъде слънчево, а температурите ще се повишават. И у нас до петък максималните температури ще продължат да се повишават, но сутрин ще остане твърде хладно и ще има условия за слани. В събота ще е ветровито на отделни места с краткотрайни валежи. Ще започне бързо и чувствително понижение на температурите.
Толкова за сега за времето. Хриси, към теб с всичко, което предстои днес в предаването.